Работната група на село Сапоница, община Карлово. Костюмите ни се състоят от маска, лопки, бяла риса, баджаци, традиционни сукмани на раменете, бяла кърпа и ялен пош. Каукът е бял с цветни лъскави ширити, традиционно в червено и синьо. На самата качулка са направени мустаци и черни зъби от плат. Лопките са две големи и две малки. Отзад винаги по четири. На лопките има дюзги, висящи папулки. Кукерите са облечени с бяла риза, шевици и автентични сукмани. На раменете имат бяла кърпа, а на кръста препасват ален пош. От създаването на кукерската група имаме активна дейност в участие на фестивали и събори, в които са награждавани с грамоти и парични награди. Искат плащо от пова за свети, като изричат думите прости, простено да не е. На този ден на трапезата се слагат млечни, яечни продукти и калва. Извършва се обичая хамкани, на червей коне се завързва халва. Най-бързитият мъж завърта колец в книга, гладно децата се опитва да хранат главата с уста. Който измени, ще бъде жив и здрав за цялата година. Стари се събират и спрашат своите сили и пропътят силибата, а за плодородие. И здрави, и свършват обичая, като урани и силиба. Дайте стаго, сложи ли трапезата? Готова е, мамо. Хайде сега да си вземем плочка от теб, мамо. Ако имам, да съм се съгрешила, просим. Трябва да ми не стане. Спасибо, тате. Постейно да ви на всички. Как го наричате? Амкане ли е? Хамкане. Правят децата хамкат хълбичка на червен конец. По нашия край се нарича амкане. Мамо, кукерите са пристигнали. Нека да ги посрещнем. Хайде кукерите от Карлово. От село Соколица. Това са кукерите на село Соколица в Карлово. Приемствени децата,
Чудесно! Добре сте ни дошли! Ей, да чуя мало и голямо! Както ни е с пълна крина, тъй да сме сети през цялата година! От едно зърно, хиляда! Благословени да си българи! Ой! Живо здраво поиграйте на тая нива голяма! Сладко жито да зрее, голям берекет да има! Камбарите да напълним, годината да изхраним! Играйте, българи! Thank you.